Заедно след полунощ. На телефон 0700 18 508. Страстен почитател на руския шансон се оказа и Красимир Обретенов, писател, поет и деец в областта на културата. Чуйте интервюто, което направих с него. Първо се запалих така по руската авторска песен. Те ги делят в момента авторска песен и руски шансон. Представители на авторската песен бяха много популярни в България. Владимир Висоцки, Булат Окуджава. Дори бяха издавани така, например на Висоцки беше издадена само една плоча с съпровод оркестров, а не с неговата китара. И се търсиха записи така нелегално едва ли не. По-късно се запалих и по един руски певец, който се появи в началото на 80-те години, Александър Розенбаум, който също е представител на авторската песен, защото всичките песни, които той пее, са си негови композиции и текст, както при Висоцки и Окуджава. Но като че ли от него тръгна един от най-големите представители на шансона, Михаил Шуфутински, всъщност започна с това да пее песни на Розенбаум. Популярната песен "Поручик Галицин", която чета в 24 часа, че в един от ловдивските пиано барове това е била песента, която най-много се поръчвала от посетителите. "Поручик Галицин", например, се изпълнява първо, аз много дълго търсих да открия, защото тя се изпълнява отново, но първият, който изпълнява, е Михаил Гулко, също един от големите така родоначалници на шансона. И в момента в Русия има стотици изпълнители на руски шансон. Значи това са певци, които изпълняват не собствени песни, а песни общо взето леко смилаеми, радващи се на широк кръг от публика и като че ли, може би това е руски еквивалент на нашата чалга. Говоря, че това, което в Русия го няма, е чалгата, а това, което в България го няма, е шансона. Но разликата е от земята до небето, защото чалгата е първо повлияна от извън български музикални мотиви, балкански, цигански, турски и освен това текстовете и са много пошли. Докато в руския шансон няма такова нещо. Може би аналогичният еквивалент в България на руския шансон би го намерил в старата градска песен. Но това е сега възродено наново. Например, има един грузинец, Григорий Леп се казва, който изпълнява песни на Висоцки с рок състав и ги изпълнява великолепно. Просто някои от тях дори по-добри от самия Висоцки. Така че има между тях в шансона големи имена са се родили през последните 20-25 години, защото така може да се каже, че началото на шансона в Русия е началото на 80-те години. Шуфутински е един от първите. Владимир Смолов, имат един много интересен певец, който също е от родоначалник на шансона, макар че той също изпълнява и авторски песни и чужди, така че границата се размива до някъде. Не смятате ли, че всъщност големия бум, големия пик в развитието на шансона идва след промените в бившия Съветски съюз и Русия? Да, то всъщност от тогава почва развитието му. Ето, има един от старите певци, който се казва Александър Звездин, Аркадий, но неизвестно защо е приял един псевдоним Северный. Бил е инженер, страшно популярен, канен само в частни компании. Значи, той може да се каже, че може би той е един от родоначалниците на шансона, но той е бил нелегално слушан. Неговите записи са били само тайно правени на сбирки в частни домове, а и той не е изпял нито една собствена песен. Пел е само чужди песни. Но има изключителен глас. Просто не може да се опише, не може да се сравни с нищо. Той умира 80-та година, същата година, която и Висоцки си отива. И Розенбаум, първия си концерт, който прави, го посвещава на паметта на Аркадий Северни и го изпълнява заедно с състава братя Жемчужни, които са били придружаващ състав на Аркадий Северни. Направи ми впечатление, когато проследих историята на доста певци, изпълняващи руски шансон, че много от тях намират смъртта си малко загадъчно. Някои твърдят дръзко на сцената. Мислите ли, че в основата на тези трагични събития, тези трагични случки има пръст точно шансона като жанр, който увлича след себе си масите? Да, в Русия шансона се ползва с много голяма популярност. Аз сещам за някои такива случаи.
Михаил Крук беше един от тях, Игор Талков си отиде. Аз и до сега не съм убеден, че Висоцки се самоуби или го самоубиха. Трудно мога да бъда убеден. Това е песен, която има и своето голямо политическо влияние и ражда и политически реакции. Може би да има и някакви точно в песните да се крие загадката за нечия смърт. Мислите ли, че в България има почва този жанр да се настани трайно сред другите? Да, аз казах, че като аналог виждам до някъде старата градска песен по популярността, и която тя и сега има, въпреки че беше изместена от лошия вариант чалгата, нали, в последните години. Естествено, шансон е заимствано от французите, нали, като название, но в смисъла на така лека развлекателна песен. Но има и текстове много добри, великолепни мелодии просто. Ние трудно бихме могли да създадем свой български шансон, но бихме могли поне да тръгнем от най-добрите руски образци и с превод на текстове, с взети мелодии. Има и хора, които правят това и ги изпълняват, талантливи и като пера, и като глас, и като владеене на китарата. Ето, моя приятел Ангел Хаджипап Георгиев е един от тях. И би могло спокойно да се тръгне в тази посока. И мисля, че биха се привлекли много хора. Мислено ли е някой от руските певци да гостува в България? Аз нямам такива контакти, но това е също един от пътищата, по които би трябвало да се почне, за да се заинтригуват хората. Има големи имена, които смятам, че с радост биха дошли в България, биха се радвали на голям успех. Както примерно имаше голям успех един състав като Любе, който идва. И смятам, че това е нещо, което липсва в момента в България. Няма това, което да замени старите шлагери, които са песни, които се пеят в домашна обстановка, в компания, защото руския шансон е точно такава песен. Те песни са достъпни, те могат да се изпълняват след това от слушателите с една китара, с няколко акорда, в домашен кръг, след приятели, близки. Но за разлика от нашата стара градска песен, която трудно си пробива път и изявите са единични, не мога да кажа, че са масови. В Русия концертите, свързани с руския шансон, с множество, постоянно имат дори радио руски шансон. Аз имам предвид това, че преди да излезе чалгата на мода, в семейен кръг, домашен кръг, приятелски, нали, компании, туристи, се пееха точно старите градски слагери. После сякаш, че чалгата ги измести. Разбира се, тя се налага от хора с някакви занижени естетически критерии, но и сега всъщност старите градски песни са в компетенциите на някои хорове от баби и дядовци. Аз казвам, че нали, като е аналог, но съществува в миналото. Тя не може да бъде възстановена. Но би трябвало да се тръгне точно оттам. Първо да се поканят най-големите имена в руския шансон, да се направи контакт с тях, ще се намери публика за тях, българска. Просто по този начин ще се зароди някакъв. Аз съм сигурен, че ще има интерес. Въпросът е, че не е достатъчно популярен в България. А именно чрез популяризирането му ще се тръгне по този път. И едно нещо много по-стойностно ще измести постепенно и чалгата.